Добър ден на всички, уважаеми господин кмете, уважаеми колеги общински съветници, дами и господа от администрацията, уважаеми гости, при форум от пълния състав на Общинския съвет от 17 общински съветника, откривам 9-то редовно заседание на Общински съвет Средец. Извинявам се за това 15-минутно закъснение по така чисто и просто по технически причини. Моля да ме извините още веднъж, смятам, че не беше толкова фатално това забавяне. Колеги, предстои да разгледаме проект за дневен ред, който е пред вас и се състои от 23 точки, които бяха разгледани на заседанията на постоянните комисии на Общинския съвет, проведени на 22 от 16 часа в сградата на Общинска администрация. Преди да го гласуваме, даваме думата за предложения, ако имате за промяна или допълнение на дневния ред. Господин Бачалов, заповядайте. Колеги, моето предложение на предната сесия беше раздадена докладна записка за отмяна на решения, свързани с фотоволтаиците. Да не ги цитирам сега 891, 550 и поправката към 550, 64. Предвид огромния обществен интерес, личащ, като се обърне човек в залата, предвид огромния медиен интерес, аз виждам поне 2 или 3 медии, предвид това, че докладната записка е стигала до омбудсман, че е върната от областния управител, че касае бизнес, че касае обикновени хора, считам за редно и за логично тя да влезе в дневния ред днес. Мотивите са и тези, които изборих, и това, че всички общински съвети са запознати предния път, раздадени на докладната. Не виждам защо и какъв е мотивът тази точка. Тя беше в дневния ред до преди 15 минути и изведнъж изчезва. Няма значение. Няма значение, окей. Каквото и да е, няма в дневния ред. Моля ви, господин председател, да подложите на гласуване влизането на тази точка в дневния ред. Аз не знам кой, дали е техническа грешка. Ще се съобразя, че е техническа грешка, но каквото и да е, сега имаме възможност да я поправим тази грешка. Ако някой го е дал това като акъл да стане по този начин, за да убием инерцията на хората, много се е заблудил. Хората са много ядосани. Аз не знам дали общинските съветници си говорят с граждани. Аз имам поне по 2 телефонни разговора, не знам за другите колеги, но наведем да е страшно много хора. Не виждам какво повече да се каже, за да се гласува тази докладна да влезе в дневния ред. Сега хората са раздразнени. Ако сега не влезе докладната, вместо да решите проблема, ще потакате проблема, ще ги изнебите още повече и на другата сесия трябва да бъде изкарана с още по-изнебени хора. Аз ви предлагам най-човешки и добронамерено да си гласуваме да влезе тази докладна и да се гледа. Каквото, както се казва после при гласуването, каквото сега ви покажа. Но да влезе точката в дневния ред. Причината точката да не е в дневния ред е, вие сам знаете, че не беше спазен срока за вкарване, законовия срок, за да бъде вкарана в деловодството на Общинския съвет. Имахте цял месец на разположение. Действително текстът е готов още от миналата сесия и е раздаден на общинските съветници. Не знам дали умишлено или неумишлено го вкарахте след това. Отделно, вие не присъствате на комисиите и не присъствате по принцип на комисиите. Там присъстваха 14 човека, проведе се гласуване и се прие това решение да не влиза точката в дневния ред. Въпреки това, аз ще подложа на гласуване вашето предложение, няма никакъв проблем,
Но преди това все пак ще искаме становище от нашия председател на Постоянната комисия по законност, както и от госпожа Камбурова, за да се запознати всички с фактологията. Последствие подлагам предложението ви на гласуване. Заповядайте, господин Чолаков. Уважаеми господин Кмет, господин председател, колеги, граждани. Относно това дали точката трябва да влезе в днешния дневен ред, няма да взема становище, ще го реши колективния орган. Както каза господин председател, ще се подложи на гласуване. Аз искам само да внеса една яснота относно това решение проблемно. До ден днешен това решение не е обнародвано в Държавен вестник. Областният управител е издал заповед, с която обжалва това решение на Административен съд Бургас. Като с определение Административен съд Бургас казва, че областният управител не е човек, който може да обжалва решенията на Общинския съвет в частта относно решения за процедури по Закона за устройство на територията. В тази връзка отново е подадена частна жалба и в момента делото е на Върховен административен съд, като не се знае кога ще се произнесе. За мен лично Върховният административен съд няма да постанови нищо по-различно от Административен съд Бургас. Тоест ще остави без уважение жалбата на заповедта на областния управител. Чисто юридически решението е обжалвано, но де-факто нищо няма да се случи. За мен това решение се остава в сила и не е обжалвано, въпреки че има пусната жалба. Това е, което мога да кажа, а това дали ще влезе в дневния ред, оставям на общински съветници. Благодаря, господин Чолаков. Госпожа Камбурова, може да добавите някакъв резултат? Мога да добавя единствено само в хода на развитие на делото това, което съм запозната, като тази сутрин съм получила призовката с частната жалба, по която имаме 3-дневен срок от името на Общинския съвет да изразим становище по тази частна жалба, с която се оспорва определението за прекратяване на производството. Което означава, че на този етап преписката дори все още не е администрирана към Върховен административен съд, защото върви размяна на книжа по повод определението и неговото оспорване. Благодаря. Има ли друг, който иска да изрази становище, колеги? Ако нямате, гласуваме предложението на господин Бъчваров. Тази докладна от група общински съветници относно оттегляне на решение номер 891 на Общинския съвет, който е съгласен тя да бъде оттеглена, тя да влезе в дневния ред на заседанието. Моля да гласува. 5-6 човека. Против няма. Против 1. Въздържали се останалите. Видно от резултата с 5 човека за, 1 против и всички останали съветници, които се въздържат, предложението на колегата не се приема. И ви предлагам да гласуваме проекта за дневен ред така, както ви е предложен, който е съгласен този проект да стане част от днешното заседание. Моля да гласува. Против? Не виждам. Въздържали се? Също няма. Единодушно се приема. И ви предлагам да започнем с точка 1 в проекта за дневен ред, който вече е дневен ред на днешното заседание. Разбира се, докладна записка от председателя на Общинския съвет относно годишен отчет за дейността на медицински център 1 в ЕООД град Средец за 2023 година. Уважаеми колеги общински съветници, в Общински съвет Средец е внесен годишен отчет за дейността на медицински център 1 в ЕООД град Средец за 2023 година. След запознаването ви с приложения отчет на дружеството, в качеството си на едноличен собственик на капитала и на основание член 21, алинея 1, точка 23 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, във връзка с член 9, алинея 1, точка 5 от наредбата за условията и реда, при които общината упражнява правата си на собственик върху общинската част от капитала на търговски дружества,
Предлагам Общинския съвет да приеме следния проект за решение. Приема годишен отчет за дейността на медицински център 1 ЕООД град Средец за 2023 година. Сега, по време на заседанието на комисиите, преди да ви дам думата, колеги, само да кажа, имаше един въпрос от колегата Атанасов. Свързвал съм се вчера с управителя на медицинския център, която във вчерашния ден летеше за чужбина за участие в семинар. Обеща тук да присъства главният счетоводител на дружеството, който също не го виждам. Въпреки това, господин Атанасов, по отношение на въпроса, който беше за тези 14 000 задължения към 31.2012, обяснението на управителя е, че това са задълженията от месец декември, които ще се изплатят януари месец на следващата година. Тоест, може би, коректната счетоводна печалба, която е дадена отпред, от тези 24 000 трябва да се извадят 14 000 и реално е 10 372 лева, което преди да ви дам думата, само трябва да ви кажа, че както ще стане ясно по-нататък и от отчета на МБАЛА, тези счетоводни печалби основно се дължат на субсидиранията от Общинския съвет и от държавата. Надявам се, че бях ясен в отговора си. Заповядайте, господин Атанасов. Точно това, което говорихме, надявам се, че ще прави господин Петър, колеги, просто идеята е в така внесения отчет е записано нещо, което в момента трябва да уточняваме с председателя, да звъним на медицинския център, да чакаме ръководните кадри и счетоводството да дойдат, да уважат, защото явно, че Общинския съвет е структура, която не се уважава в Средец, така вече виждам и така чувствам. От целия медицински център никой не може да дойде. Несериозно звучи това. И подвеждащите факти, които бяха написани в докладната и които искахме сега да гласуваме, те дори не са променени. Никой не си е поиграл за 2 дена да смени докладната и да бъде друга. Тоест да промени тези цифри, които току-що председателя изговори. Аз нямам нищо против, че е така и може би са прави, но подвеждащата информация и докладната, която е внесена, и за пореден път казвам, че гласуваме неинформирани действия спрямо нас и ние гласуваме неинформирано на сляпо. Тоест да дадем другия път, да имаме свързани очи и да не гледаме докладните. Поне да бяха се поиграли да сменят, като пътуват за чужбина. Надявам се не на собствена сметка. Така че малко поведение. Съгласен съм, господин Атанасов. Бях поверен от управителката, че тук ще бъде главният счетоводител. Не го виждам. Наистина, между другото, така или иначе предстои един голям разговор по отношение и на двете дружества, за което може би ще се наложи да се направи извънредна сесия, така че там ще ги коментираме много обстойно и много подробно нещата. Искам само да кажа, че целият персонал на медицинския център е 5 лекари и 1 медицинска сестра. Това е от тях. Това, което е видно и в двата отчета, то ще стане ясно и в другия, че приходите от медицински услуги, които имат, в единия случай дори не покриват заплатите на персонала, в случая в медицинския център, пък по отношение на МБАЛА, която е следващата точка, но така или иначе преливам, те си близки като тематика, там възнагражденията за заплати отиват по над 90% от прихода от медицинска дейност, говоря. Така че в тази печалба от 10 000, която уточнихме на медицинския център, като извадим 60 000, които са платени от
Общинския съвет, съответно Общинска администрация, остава един минус 50 хиляди. Това е реалната картина. Въпреки това, хората не подават Общинския съвет, не да. Сега, доколкото виждам, от МБАЛ има присъствие, така че да не ги слагаме под този знаменател. Абсолютно прав сте, предстои още един разговор доктор Желязкова и пак казвам, ако трябва ще извикаме и на извънредна сесия. Има ли друг колега, който има да вземе, който иска да вземе отношение по докладната? Ако нямате, който е съгласен с така приложения отчет за дейността на медицинския център, моля да гласуваме. Против? Един глас господин Атанасов, въздържали се? Един глас господин Бъчваров с 15 гласа за, един против и един въздържал се. Отчета се приема. Точка 2 в днешния дневен ред е докладна от мое име относно годишен отчет за дейността на МБАЛ Средец ЕООД град Средец за 2023 година. На основание член 21 алинея 1 точка 23 от ЗМСМА и член 9 алинея 1 точка 5 от наредбата за условията и реда, при които община Средец упражнява правото на собственик върху общинската част от капитала на търговски дружества, предлагам Общинския съвет да приеме следния проект за решение. Общински съвет Средец приема годишен отчет за дейността на МБАЛ Средец за 2023 година. Тук присъства доктор Великова, присъства и госпожа Коршумова, главният счетоводител. Така че, колеги, имате думата за изказване, за въпроси към тях. Господин Атанасов. Уважаеми господин председател, господин Кметов, колеги, аз съм виждал и друг път отчетите на болницата. Мога само да внеса адмирации в момента, че е така добре разписан. Имам една лека забележка, една лека молба, може би, към следващите такива. В отчета на всички отделения, които сте дали, молбата ми е да се опише структурата на самото отделение. Тоест, примерно, давам един пример от всички, примерно детско отделение, приходи толкова, разходи толкова, молбата ми е да опише за това отделение числовата, хората, които участват в него. Просто това ще ни даде по-добра яснота какво става въпрос като човешки фактор, защото явно, че човешкият фактор е, както говорихме преди малко, е най-сериозният в болницата като разход. Това ми е просто като молба и мога да благодаря, наистина добре разписан отчет. Благодаря. Благодаря аз, господин Атанасов. Може би, ако го бяхте поставили на заседанието на комисиите, до сега щях да ви го осигуря. Едва ли би било проблем. Всъщност аз и го имам при мен, така че няма проблем да ви го покажа. Има ли други съветници, които да изкажат отношение или да имат въпроси по така приложения отчет? Също така от администрацията, господин Кмета. Няма, колегите, аз имам така няколко питания. Уважаеми колеги и съветници, администрация и гости. Не добре? Казвате да по-силно. Без да имам претенции да съм специалист в тази област, но има чисто математически неща, които не е толкова трудно да бъдат сметнати. В тази връзка искам да задам няколко въпроса на госпожа Коршумова. Аз и на предната сесия, ако се спомняте, ви зададох един въпрос. Какъв е процента от фонд работна заплата спрямо приходите на болниците? И тогава ме казахте 50-55. Нали помните? Само казах, ами ще ви докажа, че е повече. Бихте ли ме казали сега в крайна сметка колко е според вас процент? Почти толкова. Моля?
Почти толкова. Почти толкова. Сумите са записани. Сумите са записани. Това е върху всичките приходи. Не говорим само за приходите от здравната каса. Имаме си методика, по която работим, имаме си стандарти, по които работим и даже всичките ги носят тук. Оценката за работа на една болница според вас касае ли допълнителното субсидиране? От държавата 35 000 на месец, от общината. Защо вкарвате тази приходна част, т.е. това субсидиране в приходната част като дейност от болницата извършва? Аз казвам общите приходи. Ами общите приходи, да. Но когато говорим за независимост и добра работа на една болница, ние говорим какво е получено от дейността на тая болница, а не какво е дарено като дарение, като субсидии и така нататък. Ако направим елементарната сметка, приход ми давате 1 970, като извадим от тях 467 субсидии, остава 1 506 чисто приход от дейност на тая болница. И като сложим разхода 1 686, се получава минус 180 000, което е трагично и много плашно. 1 360 са заплатите. Като сложим в тях ваучери, граждански договори, осигуровки, 1 360. На фона на приходната част идва точно 92%. Фонд работна заплата в болницата. И вие в заключение ми твърдите, че високите приходи, т.е. високия ръст печалбата на лечебното заведение, ниския ръст в общите разходи, положителния баланс показват добра рестабилност и правилен подход при управление на лечебното заведение. Това ли да разберем под правилен подход и добро управление? Аз мога да ви представя договор, даже последния, на 5 февруари, който сме подписали с Министерството, че 90% от тази субсидия е за заплата. Министерство. Даже го носят на цели. Няма да влизам в детайли, защото те са прекалено много. Тук за една дреболия, пък която сте представили на главния счетоводител справка, примерно, разход за лекарство ден, на нея представите 4,61, в този отчет давате 5,25. На другата давате 2,89 разход за леглоден, а в следващата е 3,40. Но това са древни разминавания и детайли, за които в момента няма да влизам. Наистина най-вероятно ще има извънредна сесия, на която ще има подробен доклад от професор Стоянов, който беше назначен като ръководител в болницата и съм сигурен, че тогава ще дадат много по-интересни факти. Няма да отнемам повече внимание в момента. Да не говорим, че 38% от състава личния на болницата не е ангажиран пряко с медицинска дейност. 38%. Благодаря. Има ли други колеги, които желаят да вземат отношение? Да разбирам, че няма. Гласуваме така представения отчет за дейността на МБАЛ Средец за 2023 година, който е съгласен с отчета. Моля да го гласува. Против? Не виждам. Въздържали се 2. За протокола господин Чолаков и господин Гошо Атанасов. С 15 гласа за и 2 въздържали се, докладната се приема. Продължаваме с точка 3 в днешния дневен ред. Докладна от кмета на общината относно приемане на проектна наредба за определяне на размера на местните данъци на територията на община Средец, приета от Общински съвет Средец с решение номер 20 от 17.01.2008 година. Уважаеми дами и господа общински съветници,
С решение номер 2018 от 12.03.2024 година Административен съд град Бургас отменя наредбата за определяне размера на местните данъци на територията на община Средец, приета с решение номер 20 от 17 януари 2008 година на Общински съвет град Средец. Отменянето на наредбата е поради това, че не е публикувана по правилата на член 77 от АПК, а именно да се обсъди проекта заедно с мотивите, представените становища, предложения и възражения за защита на публичния интерес. Предвид горе изложеното, на основание член 21 алинея 1 точка 7 и алинея 2 от Закона за местното самоуправление и местната администрация и член 1 алинея 2 от Закона за местните данъци и такси, предлагам Общински съвет да вземе следното решение. Приема проекта на наредба за определяне на размера на местните данъци на територията на община Средец. Благодаря, госпожо Башова. Имате ли въпроси, колеги? Ако няма, предлагам да гласуваме. Който е съгласен до планата, моля да гласува. Против? Няма. Въздържали се. Господин Башваров? 16 гласа за и 1 въздържал се. Докладната се приема. Следващата точка в дневния ред е по номер 4. Докладна от кмета на общината относно отмяна на досега действащия правилник за организацията, дейността и управлението на специализираното звено Общински ред и сигурност и приемане на нов правилник за организацията, дейността и управлението на специализирано звено Обществен ред и сигурност. Заповядайте, господин Кърков. Благодаря, председател. Уважаеми госпожи и господа общински съветници, действащият правилник за организацията, дейността и управлението на специализирано звено Общински ред и сигурност при община Средец е прието с решение 136 от 29 май 2012 година. Проектът на новия правилник, обявен на страница на община Средец на 2 април 2024 година, в предоставения срок не са постъпили възражения или предложения по така предложените текстове. Там са изложени мотивите за приемане на нов правилник. Във връзка с гореизложеното, на основание член 76 алинея 3 от АПК и член 8 от ЗНА, член 21 алинея 2 във връзка с алинея 1 точка 23 от Закона за местно управление на местна администрация, предлагам Общински съвет да вземе следното решение. Отмяна на досега действащия правилник за организацията, дейността и управлението на специализирано звено Общински ред и сигурност и приемане на нов правилник за организацията, дейността и управлението на специализирано звено Обществен ред и сигурност. Благодаря. Благодаря, господин Кърков. Уважаеми колеги, имаше въпроси на комисиите, на които господин Кърков отговори. Ако имате други въпроси, заповядайте. Да разбирам, че няма. Подлагам докладната на гласуване, който е съгласен с проекта за решение в нея, моля да гласува. Против? Не виждам. Въздържали се? Също няма. С 17 гласа за, докладната се приема. Пета точка следва докладна записка от инженер Иван Кичев, кмет на община Средец, относно кандидатстване с проект рекултивация на клетка 1 на регионално депо Братово Запад по процедура рекултивация на регионални депа, клетки на регионални депа и битови отпадъци, приоритет 2 отпадъци, програма Околна среда 2021-2027 година. Уважаеми дами и господа общински съветници, на основание член 21 алинея 1 точка 8 от Закона за местното самоуправление и местната администрация и в съответствие с условията за кандидатстване с проектни предложения за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ по процедура рекултивация на регионални депа за битови отпадъци и клетки, приоритет 2 отпадъци, програма Околна среда 2021-2027 година, предлагам Общински съвет Средец да вземе следните решения. Първо, Общински съвет Средец дава съгласие за кандидатстване с проект рекултивация на клетка 1 на регионално депо Братово Запад по процедура рекултивация на регионални депа, клетки на регионални депа за битови отпадъци, приоритет 2 отпадъци, програма Околна среда 2021-2027. Второ, Общински съвет Средец дава съгласие Община Бургас да подготви и подаде проектното предложение пред управляващия орган и да изпълни проекта след неговото одобрение. Трето, Общински съвет Средец дава съгласие
да бъде осигурен финансов ресурс за съфинансиране на проект рекултивация на клетка 1 на регионално депо Братово Запад със средства натрупани в собствена сметка в РИОСВ по реда на член 60 от Закона за управление на отпадъците в размер до 40 936,88 лв. Четвърти. Общински съвет Средец дава съгласие да бъдат ползвани средствата натрупани по собствена сметка в РИОСВ по реда на член 60 от Закона за управление на отпадъците за биологична рекултивация, поддръжка и след експлоатационни грижи, в това число контрол и наблюдение на параметрите на околната среда за срок не по-кратък от 30 години след рекултивация на клетка 1, както и за направени разходи по подготовка на проектното предложение в размер до 42 607,78 лв. Допуска предварително изпълнение на основания член 60 алинея 1 от Административно-процесуалния кодекс предвид значимостта на проекта и свързания с това обществен интерес и с оглед на своевременното подаване на проектното предложение и предоставяне на изискуемите към него документи и съгласия за представяне на доказателства за предприети действия за вземане на решения. Благодаря, господин Петков. Също го коментирахме на комисиите. Заповядайте, колеги. Ако нямате въпроси към господин Петков, предлагам да гласуваме докладната, който е съгласен с проекта за решение в нея. Моля да я подкрепи. Против? Няма. Въздържали се? Също няма. С 17 гласа за докладната е приета. Точка 6 следва. Докладна от кмета на общината относно покана за свикване на редовно присъствено заседание на Общото събрание на Асоциацията по ВиК на обособената територия, обслужвана от водоснабдяване и канализация ЕАД град Бургас. Уважаеми дами и господа общински съветници, съгласно член 198е, алинея 3 и алинея 5 от Закона за водите, представителят на общината в Асоциацията по ВиК е кметът, като непревъзможност той да участва, общинския съвет определя друг представител. Позицията е мандатът на представителя на общината за заседанията на Общото събрание на Асоциацията по ВиК се съгласуват по ред определен от Общинския съвет. Предвид изложеното и на основание член 198е, алинея 3, алинея 5 от Закона за водите, предлагам Общински съвет Сърдец да вземе следните решения. Упълномощава инженер Иван Кичев, кмет на община Сърдец, да участва като представител на общината в редовно заседание на Общото събрание на Асоциацията по ВиК на обособената територия, обслужвана от водоснабдяване и канализация ЕАД град Бургас, което ще се проведе на 30 април 2024 година от 15 часа или на определената като резервна дата 15 май 2024 година от 10:30 часа в сградата на областна администрация Бургас, със адрес град Бургас, улица Цар Петър, номер 1. Второ, дава мандат на инженер Иван Кичев, кмет на община Сърдец, в качеството му на представител по Закона за водите на общината в Асоциацията по ВиК на обособената територия, обслужвана от водоснабдяване и канализация ЕАД град Бургас, с право да гласува по решенията както следва. По точка 1 от дневния ред, на основание член 198б, алинея 4, точка 10 от Закона за водите, във връзка с член 9, алинея 2 от Правилника за организацията и дейността на асоциациите по водоснабдяване и канализация, Общото събрание на Асоциацията по ВиК на обособените територии, обслужвана на водоснабдяване и канализация ЕАД град Бургас, приема отчета на дейността на асоциацията през 2023 година. За. По точка 2 от дневния ред, на основание член 26 алинея 3, във връзка с член 9 алинея 2 от Правилника за организацията и дейността на асоциациите по водоснабдяване и канализация, Общото събрание на Асоциацията по ВиК на обособените територии, обслужвана от водоснабдяване и канализация ЕАД град Бургас, приема отчета за изпълнението на бюджета на асоциацията за 2023 година и годишния финансов отчет на асоциацията за 2023 година. За. По точка 3 от дневния ред, на основание член 198б, алинея 4, точка 9 от Закона за водите, Общото събрание на Асоциацията по ВиК на обособените територии, обслужвана от водоснабдяване и канализация ЕАД
град Бургас приема бюджета на асоциацията за 2024 година. За. По точка 4 от дневния ред. На основание член 33А от Правилника за организацията и дейността на Асоциацията по водоснабдяване и канализация, Общо събрание на Асоциацията по ВиК на обособените територии, обслужване на водоснабдяване и канализация ЕАД, град Бургас, одобрява подробната инвестиционна програма на водоснабдяване и канализация ЕАД, град Бургас за 2024 година, както намери за добре и с оглед запазване на интереса на община Сърдец. Точка 5 от дневния ред. При поставяне на допълнителни въпроси на заседанието на Общото събрание, кметът на общината следва да приема предложенията към същата за информация, като при необходимост да гласува, както намери за добре и с оглед запазване на интереса на община Сърдец. Второ, определя Николина Пенева Дъбова, заместник-кмет на община Сърдец, за представител на община Сърдец на редовното заседание на Общото събрание на Асоциацията по ВиК на обособените територия, обслужване от водоснабдяване и канализация ЕАД, град Бургас, което ще се проведе на 30 април 2024 година от 15 часа или на определената като резервна дата 15 май 2024 година от 10:30 часа в сградата на областна администрация Бургас с адрес град Бургас, улица Цар Петър, номер 1. При невъзможност на кмета на общината да участва лично в Общото събрание на асоциацията, като му дава мандат за приемане и одобряване на посочените по-горе решения. На основание член 60, алинея 1 от Административно-професионалния кодекс допуска предварително изпълнение преди датата на насроченото заседание. Благодаря ви, госпожо Кирязова. Колеги, има ли въпроси за плана? Господин Атанасов. Колеги, искам да направя едно уточнение и да внеса яснота в един наболял проблем на община Сърдец. В момента в отчета в точка 3, 4 и 5 са заложени програмата за 2024 година на ВиК за община Сърдец, което са 891 хиляди. Като по пера са разхвърлени и тук има едно перо, което ме притеснява и бих искал кметът или заместник-кметът госпожа Тамбулова да го изясним с ВиК. И именно изграждане на водомерни и арматурни шахти на територията на технически експлоатационен район, извинявам се за изговарянето от Сърдец. Сумата е 111 хиляди и точно тези шахти, които ВиК карат жителите на община Сърдец да копат и да правят шахти извън дворовете си на общински, публична общинска собственост, без никакво разрешение за строеж, нарушавайки всякакви правила и норми на законите за устройство на територията и много други, без никакво решение до сега на община Сърдец. Не засягам сегашното управление, защото сега се появява на ново този проблем и тези шахти ги дават, ги залагат като пари, че ще бъдат направени в общината, но копат и ВиК също, копат без разрешение за строеж, ще правят поразии на нашите тротуари, които ние едва можем да направим и са в окаян вид, те ги правят още по-окаян вид, копат на поразии и не възстановяват. Молбата ми е на кмета, като представител на община Сърдец, да постави въпроса на асоциацията и да се вземе някакво решение, в което да спре това поголовно разваляне на пътища, тротуари и всичко, което е общинска публична собственост и частна, разбира се, и да не възстановяват. Веднага давам пример от село Дилево,
който е шахта до шахта. Там е едно война има. Да не говоря за село Светлина, скоро бях в селото Гости, къде ли не. И това особено изграждането на тези водомерни шахти, които карат гражданите да се копат извън собствеността. И след това ние, ако искаме да възстановим тези тротуари, как ще ги възстановим? Как ще направим тротуара, като има шахта до шахта при всяка къща? Един на един шахти ги карат да копат. Това е немислимо. Моля ви, от името на Общинския съвет и колегите да го подкрепят, това нещо трябва да го спрем като община. Просто объркаме, че това не би трябвало да се случва в 21 век. Благодаря ви. Аз преди да дам думата и на кмета да ще кажа моето мнение. Абсолютно съм съгласен с вас. Проблема с ВиК и с асоциацията е много голям. Вчера бяхме с кмета на събрание при областния управител. Не остана кмет, може би с изключение на Приморско, който да не се оплаче от ВиК, комуникацията с тях. Но ще дам думата на кмета все пак да ви разясни по-подробно. Уважаеми господин кмете, господин председател, колеги, аз и на комисиите поставя въпроса. В точка 5 инвестиционна програма да бъде включено и водоснабдяване на село Дънчево. Защото кой век живеем вече? От толкова години тези хора там са накладенци на някакви собствени водоизточници. Друг е въпросът, че ще се реши проблема тогава на една много атрактивна зона за туризъм. Това е района на Бежура, което ще доведе и там също до развитие на като туристически район, на този район, ако се реши проблема с водоснабдяването и в село Пънчево. Така че молбата ми към господин кмете да постави въпроса на сбирката на асоциацията, да се заложи евентуално и средства в бюджета за 25-та година за водоснабдяване на село Пънчево. Господин Цъцаров спомена, аз от това имах предвид. Вчера бяхме поканени на среща при новата стара областна управителка, всички кметове и председатели на общински съвети, с съответно идеята да се поставят така спешни и неотложни проблеми, които съществуват пред всяка община. Както спомена господин Цъцаров, почти нямаше кмет, който да ни постави въпроса за проблеми с ВиК. И то са свързани основно с най-вече приемане на инвестициите, когато дойде момента да бъдат разписани тези приемо-предавателни протоколи. Продължава тяхната практика да се осъществяват някакви ремонтни инвестиционни дейности, без да уведомяват наш представител, без да присъства и в последствие съответно да искат наш подпис. Така че всички колеги, включително и аз, продължавахме против тази практика. Нито поставих също и въпроса за това, че фирмите, които отговарят за ремонт на улиците след евентуално техен ремонт и пътища, лошото е, че те са дългосрочни договори и казаха, че не могат да бъдат променени, но така или иначе в тая посока ще се водят разговори, за да може да променят и тая порочна практика, да чакат някакъв обем от работа, да се събере, пък тогава да дойдат да се отремонтират съответно улиците или пътя. Така че областната управителка го прие този проблем много сериозно и в тази връзка пое ангажимента тук до 20 дни, но явно това ще е след общото събрание на асоциацията, до към 20 дни някъде, да инициира нова среща с представители на ВиК и най-вероятно и с
представител от регионалното министерство, където да бъдат поставени тези първи проблеми и съответно да се търси решение. Така че работи се в тази насока и съм убеден, че ще има някаква положителна промяна, защото наистина това е много. Отношение на Пънчо? По отношение на Пънчо, да, ще бъде поставен въпроса и там. Аз и миналия път на комисията казах, че работим в тази насока. Работи се проект, който казах, че в момента малко има затруднение, защото се оказа, че има по трасето неотчуждени терени, но така или иначе, преди още да бъде поставен въпрос от господин Станилов, сме го подхванали това въпрос и смятам, че ще бъде решен. Вече въпросът е откъде ще намерим финансиране, ако ВиК се ангажира поне в по-голямата част да бъде за тяхна сметка, ще да завършва. Добре. Има ли други желащи, които искат да вземат отношение по въпроса? Само последно да допълня, че толкова е нарушена вече комуникацията с ВиК и общините, че дори имаше община, няма да споменавам името, която да плаши, че ще напусне асоциацията по ВиК и ще тръгне към по друг път. Ако няма, колеги, други желаящи за изказвания, гласуваме докладната. Който е съгласен с проекта за решение, моля да гласува. Против? Няма. Въздържали се? Един глас, господин Атанасов. Докладната се приема с 16 гласа за и един въздържал се. Продължаваме с следващата точка в дневния ред. Упълномощаване на представител на община Средец за участие в редовни и извънредни заседания на Общото събрание на акционерите на МБАЛ Бургас АД град Бургас и определение на позиция и мандат по решенията от съответния дневен ред, които следва да се вземат. Уважаеми дами и господа общински съветници, община Средец е член в Общото събрание на акционерите на МБАЛ Бургас град Бургас, което има капитално участие. Във връзка с това е необходимо да се избере постоянен представител на община Средец, който да участва в насрочените редовни и извънредни заседания на Общото събрание на дружеството, както и да се определи неговата позиция и мандат, за да може да участва и гласува предвидените в съответния дневен ред решения. Съгласно член 2 алинея 3 от наредбата за условията и реда, при които община Средец упражнява правата си на собственик върху общинската част от капитала на търговски дружества, това е от компетентността на Общински съвет град Средец. Предвид горе изложеното, на основание член 2 алинея 3 от наредбата за условията и реда, при които община Средец упражнява правата си на собственик върху общинската част от капитала на търговски дружества и във връзка с член 51а, алинея 1 от Закона за общинската собственост, предлагам Общински съвет Средец да вземе следните решения. Първо, упълномощава кмета на община Средец инженер Иван Димитров Кичев да участва в настоящи и бъдещи общи събрания на акционерите на МБАЛ Бургас, АД град Бургас, с право да гласува по предвидените въпроси от съответния дневен ред, съобразно интересите на община Средец. Второ, при невъзможност кмета да участва в горе посочените общи събрания, за представител на община Средец се определя Йона Николова Чубанова, заместник кмет на община Средец, с право да гласува по предвидените въпроси от съответния дневен ред, съобразно интересите на община Средец. Имате ли други предложения, колеги? Ако нямате, гласуваме предложението на администрацията. Който е съгласен, моля да гласува. Против? Няма. Въздържали се също няма. Приема се единодушно. Продължаваме с следващата точка, която е докладна записка от общински съветници от Земеделски съюз Александър Стамболийски относно ремонт на сграда за тъжни ритуали, находяща се в гробищен парк град Средец и възстановяване на дейността тъжни ритуали. Заповядайте, господин Божинов. Уважаеми господин кмете, уважаеми господин председател, колеги общински съветници, мотив за изготвянето на настоящата докладна записка е изключително лошото състояние на сградата за тъжни ритуали в гробищен парк град Средец, която от години се руши и не функционира. Община Средец няма сграда, в която покойниците да бъдат изпратени последния им земен път, което създава неудобство за жителите. Тъжните ритуали са важна част
от общностната подкрепа по време на загуба. Това е начин да се отдаде почет към починалите и да се напомни за тях. През 1998 година сградата за тъжни ритуали в Гробищен парк е актувана за публична общинска собственост. Няколко години след това общинска администрация преустановява дейността в сградата за тъжни ритуали. След направена справка в кадастрална карта и кадастрални регистри се установява, че сградата е извън регулация, което не позволява предприемането на дейности по извършването на ремонтни такива. Гробищните паркове на територията на всяка община, както и намиращите се тях сгради и съоръжения в общинска собственост, се управляват, опазват и поддържат пряко от общинската администрация. На основание член 5 алинея 1 във връзка с член 6 алинея 1 от наредбата за гробищните паркове на територията на община Средец, предлагаме на Общински съвет следния проект за решение. Първо, общинска администрация на община Средец да предприеме действие по изменение на кадастрална карта и кадастрален регистр с цел нанасяне на сградата за тъжни ритуали, находяща се в землището на град Средец, поземлен имот 17974.37.331 с начин на трайно ползване в Гробищен парк. Второ, общинската администрация на община Средец да предприеме действие по изготвяне на количествено-стойностна сметка и необходима документация за ремонт на сградата за тъжни ритуали. Трето, общинската администрация на община Средец да предвиди средства в бюджет 2025 година за ремонт на сграда за тъжни ритуали. И четвърто, кметът на община Средец да възстанови дейността тъжни ритуали в общинска администрация в град Средец. С уважение, Общински съвет Сил Земеделски съюз Александър Стамбулийски. Благодаря, господин Божинов. Правилно ли чух промяна в точка 3? Да. 2025 вместо 2024 година. Предполагам във връзка с това, което коментирахме на комисия. Добре, заповядайте, колеги, за въпроси. Господин Атанасов, предложение. Относно точка 3, както казах и на комисиите, моето предложение е начало да отпадне точка 3, тъй като в актуализацията на бюджета и в 24-25 можем да направим предложение, когато вече има готова количествена сметка, да предложим направо сумата да влезе в бюджета. Доколкото знам, това е възможно, когато се изготвя бюджета за 24-та, мисля, че това не е проблем. Но да отпадне задължението на общината, като ние предполагам до година бахме тук живот и здраве, или някой от нас, ако някой го няма, да го вкара като точка, като предложение, но тогава ще има точна сума, която да заложим в бюджета на общината. Евентуално, а пък може и тогава да се реши по друг начин. Това е моето предложение да отпадне точка 3, иначе благодаря. Благодаря. Вие предлагате да отпадне точка 3? Да отпадне точка 3. Вносителите иска ли някой да вземе думата? Въпреки, че и така прието, точката има препоръчителен характер. Да. Тя не обвързва с конкретна сума, но ако няма... Вие да започнем процедурата. И затова коригираме 25 година, за да пресилваме нещата, защото документално така. А относно въпроса, който представяте на комисията за електроснабдяването, само там ще бъде необходима една огромна сума. Водили сме предварително на разговора вече с потенциални дарители, които биха одобрили панели, соларна система, с която да се реши въпроса, да се избяга от този големия разход, който е. Но това са разговори в последствие. На експертно становище бих казал, че тази сума ще надхвърли половин милион. Общото горе. Нека
Това ли общината си може да го позволи, затова тръгнах в този аспект, като казвам детайли, които тези детайли винаги могат да варират да бъде готово, но това е... Но не е банално точно, защото тя е за производителен характер. Има ли други изказвания, колеги? Господин Атанасов, гласуваме ли предложението? Поддържате ли? Така се го гласувам, да. Добре. Господин Атанасов предлага точка 3 от настоящото решение да отпадне. Който е съгласен с неговото предложение, моля да гласува. 1, 2, 3. Против? Няма. Въздържали се останалите 14 общински съветника не се приема. Предлагам да гласуваме докладната така, както е предложена от вносителя, който е съгласен с проекта за решение и моля да го гласува. Против? Няма. Въздържали се? Също няма. Приема се единодушно. Продължаваме с следващата точка в дневния ред под номер 9. От кмета на общината е докладната относно учредяване право на безвъзмездно ползване на имоти общинска собственост за нуждите на народните читалища на територията на община Средец. Уважаеми дами и господа общински съветници, на основание член 21 алинея 1, точка 8 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 39 алинея 4 и алинея 5 от Закона за общинската собственост, член 51 алинея 4 от Наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с имоти и вещи общинска собственост и параграф 4 от Закона за народните читалища, предлагам Общински съвет град Средец да вземе следното решение. Първо, предоставя на народните читалища на територията на община Средец право на безвъзмездно ползване на имоти общинска собственост, както следва: на Народно читалище Пробуда град Средец, на Народно читалище Светлина село Девелт, на Народно читалище Просвета село Зурево, на Народно читалище Христо Ботев село Загорци, на Народно читалище Светлина село Момена църква, на Народно читалище Христо Ботев село Бистрец, на Народно читалище Иван Вазов село Светлина, на Народно читалище Христо Ботев село Пакия, на Народно читалище Надежда село Кобадин. Второ, правото на ползване се погасява с прекратяването на читалищната дейност. Трето, на основание член 3 алинея 3 от Закона за народните читалища, народните читалища могат да развиват и допълнителна стопанска дейност, свързана с предмета на основната им дейност, в съответствие с действащото законодателство, като използват приходите от нея за постигане на определените в устава им цели. Народните читалища не разпределят печалба. Благодаря, госпожо Пашова. Има ли колега, който иска да вземе отношение по докладната? Ако нямате, предлагам да гласуваме проекта за решение в нея. Който е съгласен, моля да го подкрепим. Против? Няма. Въздържали се също няма. С 16 гласа за Даниела господин Атанасов отсъства. Докладът се приема. Точка 10 следва в дневния ред. Доклада от кмета на общината относно учредяване право на безвъзмездно ползване върху част от имот частна общинска собственост в град Средец. Уважаеми дами и господа общински съветници, на основание член 39 алинея 4 от Закона за общинската собственост, член 51 алинея 5 от Наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с имоти и вещи общинска собственост и член 31 алинея 2 от Закона за политическите партии, предлагам Общинския съвет град Средец да вземе следните решения. Първо, предоставя право на безвъзмездно ползване на политическа партия Движение Да, България, град София, с адрес на управление град София, улица Едисон, номер 33А, представлявано от Христо Любомиров Иванов, председател, за нуждите на коалиция ППДБ на територията на община Средец, върху част от имот частна общинска собственост, представляващ общинско помещение с обща площ от 17,80 кв.м, разположено в източната част на втория етаж от масивна административна сграда, изградена в УП 4, 294, квартал 45 от на град Средец, с акт за частна общинска собственост номер 209 от 1.6.2006 година. Второ, помощава кмета на община Средец да сключи договор за учредено вещо право на безвъзмездно ползване за срок от 5 години.
Благодаря. Коментирахме го на заседанията на комисиите. Имате ли въпроси по докладната, колеги? Предложения някакви? Ако нямате, предлагам да ви гласуваме. Който е съгласен с проекта за решение, моля да гласува. Приема се единодушно от присъствалите 16 души в залата. Точка 11 следва докладна от кмета на общината относно отказ от закупуване на съсобствен имот в село Загорци по реда на член 33 от Закона за собствеността. Уважаеми дами и господа общински съветници, на основание член 33 от Закона за собствеността предлагам следния проект за решение. Общински съвет град Средец отказва да закупи УП-1 Сафурна, квартал 46 по плана на село Загорци, целия с площ от 1001 квадратен метър, ведно с 49% от сграда Фурна с застроена площ от 224 квадратни метра, представляващи 110 квадратни метра, и дава съгласие земята и 110 квадратни метра от сградата да бъдат продадени от собственика потребителна кооперация Ралио Божинов село Загорци на трето лице на цена от 10 000 лева. Допуска предварително изпълнение на решението на Общински съвет Средец на основание член 60 алинея 1, предложение 2 от АПК. Въпроси, предложения? Няма. Гласуваме докладната. Който е съгласен, моля да гласува. Против? Не виждам. Въздържали се един глас. Господин Атанасов с 16 гласа за, един въздържал се. Докладната се приема. Следващата точка, тя е с същия текст. Отказ от закупуване на съсобствен имот в село Девел по реда на член 33 от Закона за собствеността. Уважаеми дами и господа общински съветници, на основание член 33 от Закона за собствеността предлагам следния проект за решение. Общински съвет град Средец отказва да закупи сграда за търговия с застроена площ от 28 квадратни метра и учреденото право на строеж върху общинския имот с идентификатор 2270.501.1000 по плана на село Дебел, целия с площ от 326 квадратни метра, и дава съгласие сградата да бъде продадена от собствениците Борислав Абазов и Галя Абазова на трето лице на цена от 5000 лева. Допуска предварително изпълнение на решението на Общински съвет Средец на основание член 60 алинея 1, предложение 2 от АПК. Заповядайте, колеги, ако имате въпроси, някакви предложения по докладната. Ако няма, гласуваме проекта за решение. Който е съгласен, моля да гласува. Против? Няма. Въздържали се също няма. Приема се единодушно. Следващата точка 11. Докладна от кмета на общината относно продажба на имот частна общинска собственост в село Трачево. Уважаеми дами и господа общински съветници, на основание член 35 алинея 1 от Закона за общинската собственост, член 38 алинея 1 точка 1, алинея 2 и алинея 3 от наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с имоти и вещи общинска собственост, предлага Общински съвет да вземе следните решения. Първо, актуализира програмата за управление и разпореждане с имоти общинска собственост за 2024 година, чрез допълнение на раздел 2, имоти, които община Средец има намерение да продаде в частта урегулирани поземлени имоти, и включва под номер 75 УП-16-16, квартал 13 с площ от 505 квадратни метра, покуп на село Драчка. Второ, одобрява цената, изготвена от лицензиран оценител в размер на 5410 лева, без включен ДДС. Трето, обявява чрез продажба, чрез процедура на публично оповестен търг с тайно надаване на регулиран поземлен имот 16, квартал 13 с площ от 505 квадратни метра, покуп на село Драчево, при начална тръжна цена в размер на 5410 лева без включен ДДС. Четвърто, възлага на кмета на общината да проведе търга съгласно глава 5 от наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с имоти и вещи общинска собственост, изключи договор за продажба. Благодаря, госпожо Пашова. Колеги, имате думата за изказване по докладната.
Господин Атанасов, заповядайте. Аз имам едно предложение, както леко да коригираме цената, тъй като в момента цената е 10 лева на квадрат, което за мен регулацията на село Драчево не е допустима. Цената да стане 20 лева на квадрат или общо 10 000 тони. Благодаря и аз. На миналата сесия имаше пак продажба в Драчево. На колко е продажба тогава? На 17 лева ли беше нещо такова ми се върна? Не, така и иначе предложението ви ще го гласуваме, няма проблем, само... Съобразявам се с място на имота, нищо друго. Окей, разбрах. Има ли други предложения, колеги? Ако нямате, гласуваме предложението на господин Атанасов. Началната тръжна цена в размер на 10 100 лева. Който е съгласен, моля да гласува. Против не виждам, въздържали се 2. Това са господин Атанас Точков и Станислав Бъчваров. Предложението се приема и гласуваме цялата докладна с направената промяна в нея. Който е съгласен, моля да подкрепи решението. Против няма, въздържали се 1 глас, господин Бъчваров. Докладната се приема. Следващата точка под номер 14 – продажба на поземлен имот с идентификатор 70322.206.6 по кадастралната карта на село Суходол. Уважаеми дами и господа общински съветници, на основание член 35 алинея 1 от Закона за общинската собственост, член 21 алинея 1 точка 8 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 38 алинея 1 точка 1, алинея 2, 3 и 4 от Наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с имоти и вещи общинска собственост, предлагам Общински съвет да вземе следното решение. Общински съвет на община Средец одобрява оценката, изготвена от независим лицензиран оценител за поземлен имот идентификатор 70322.206.6 по кадастралната карта на село Суходол в размер на 551 910 лева. Дава съгласие да се извърши продажба чрез публично оповестен търг с тайно наддаване на имот с идентификатор 70322.206.6 по кадастралната карта на село Суходол с площ 332 430 квадратни метра, начин на трайно ползване, друг вид трайно насаждение, в местност Блока, отдел под отдел 7.2 с площ 4966 квадратни метра, широколистни високостъблени голина, отдел под отдел 7А с площ 8461 квадратни метра, превръщане и сдънково насаждение, 7Б с площ 217 325 квадратни метра, широколистни високостъблени скупена култура, 7В с площ 101 661 квадратни метра, широколистни високостъблени скупена култура, с номер на предходен план 206-006, актуван с акт за частна общинска собственост, номер 1485 от 14 май 2004 година, с начална тръжна цена 551 910 лева. Упълномощава кмета на общината да проведе процедура на търг с тайно наддаване, съгласно разпоредбите на глава 5 от Наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с имоти и вещи общинска собственост и изключи договора за продажба. Благодаря. Благодаря. Колеги, заповядайте, ако има изказвания по докладната, някакви предложения, ако имате. Господин Бъчваров, заповядайте. Може микрофона малко да отигнете. Така чуваме се. Мое вътрешно убеждение и принципна позиция по време на предизборната кампания беше земи да не се продават. Да се дават под наем, каквото и да е, но да има постоянен свеж поток от пари. И на база на това ще гласувам против. Доколкото разбрах на комисия, господин Кичев е изразил
финансова нужда. И затова се продава тази земя. Аз го отчитам това естествено и искам да попитам господин Кичев, като я продаде тази земя, за къде не стигат пари? В кой сектор? Това е едното. За къде не стигат парите, за къде има остра финансова нужда, в кой сектор на общината, че искаме да я продадем тази земя? За кой сектор? Така, сега ли ще отговорите на господин Бъчваров или ако има и други въпроси? Нека да говори кмета все пак, хайде да ги раздобяваме. Аз и на комисиите направих предложение, който има конкретно питане да доповяда при мен, за да поразискаме малко относно финансовото състояние на общината. Ще ви кажа, че имаме задължение над 1 800 000 и масово започваме да ни притесняват за тези задължения. И в един момент може да се стигне до там, че да ни блокирате сметката. И от тая гледна точка аз и на комисиите го казах и в предишния общински съвет, когато съм бил общински съветник, съм казал, че съм категорично против продажа. Да, не подкрепям продажа. Но в определени ситуации ние трябва да търсим някакъв вариант, все пак да постъпят някакви средства, защото бюджета, нали знаете, бюджетът е една хартийка. Да, там са изписани едни приходи, ама дали ще дойдат тези приходи, дали ще влезат и под каква форма е голям въпрос. И в крайна сметка всички тези хора чакат обаче да се направи нещо и по села, и по улици, и по пътища. Да, аз не казвам, че с тези средства ще го решим този въпрос, но има достатъчно текущи неща, които ще се решим с тези средства. Плюс това казах, че до сегашния арендатор съм говорил лично разговор с него, не проявява повече интерес да сключва договори да стопанисва тази земя. Казах изрично, че сумата, която евентуално би се получила, се равнява на 30 годишната вноска, която ще получим от евентуално отдаване под наем. Така че решението е ваше, аз не съм казал, не на всяка цена трябва да се прави. Разберете, че аз търся някакво решение да дадем свеж въздух на общината. Защото никак не е розово положение. Не се притеснявам да го споделя и да го кажа. Господин Чолаков. Да, заповядайте. Господин Кичев, аз наистина не разбирам и сигурно се добронамерен това ваше искане, просто аз не мога да си обясня как толкова сложен проблем като недостиг на финансите може да се поправя с просто решение като продажба на земя. Просто не мога да се съглася. Според мен въпросът е на управление, на качествено управление, а не толкова да погасявам пожари с продажба на земя. Аз ви вярвам, че има такъв недостиг към фермите, но за мен това не може да бъде мотив и ще ви призная нещо честно. Последните решения, които взема Общинския съвет, са против моите убеждения. И аз сериозно обмислям възможността дали въобще да остана в управляващото мнозинство. Нито съм убеждавал хора да гласуват за нас, за да има такъв Общински съвет. Да, някои неща бяха свършени, аз съм ги казал, защото нещо е хубаво, аз съм първият човек, който ще го каже, го нямам. Но някои неща, които се случват в Общинския съвет, са против моите убеждения, аз сериозно обмислям. Обмислям, защото все пак и вас да разбирам, че е твърде малко времето, в което да покажете някакъв размах. Така че
Това е. Не, че ще се отмени земното подтегнение с моя глас, но въпросът е принципен. Заповядайте, господин Чолаков. Момент само, може ли тишина в залата? Въпросни имоти и насъжденията върху него са с изтекал срок на експлоатация. Бихте ли пояснили какво означава? Това е по становището на експерт-оценителя. 20 години е срока на експлоатацията и на въдените, и на жилищната градина. Сега от тук нататък се изтегли за тези 20 години. Договора на арендатора също тази година изтича. От тук нататък в 4 годишен период предстои върхуване на тази градина. Това е следващия етап. И на място сме направили проверка, колеги от общинската администрация, оценителът е бил на место. Самата при двете градини, Бъденовата и Черешовата, са над 30% изсъхнали и са държавели от на малките. Така че тези товари вече не се стопанисват и са визуално изоставени. Подлежат на възстановяване. Трябва да се спорим. Отново да се възстановят. Да. Марчо, това го дигне да направи готова микрофон. От се чува, бе? Чува ли се? Да. Добре. Той го изкриви се. Уважаеми колеги, решението за продажба на въпросния имот е изцяло във вашия ръце. Няма да да гласува по определен начин. Достатъчно грамотности. Искам само да отбележа два момента в тази доклада. Вече 19 години се занимавам с покупка-продажба на недвижими имоти и съм в кухнята, така да се каже, на пазарните стойности между продавачи и купувачи, техните договорки и виждам сделките на какви цени се изповядват. Ние случайно питах госпожа Стойчева за този изтекал срок на експлоатация. Аз също направих собствено проучване. Ако даден дружество, даден купувач, наемател или какъвто и да е, иска да почисти този терен, за да може да има по-добър добив, трябва да се заплати цена от 270 до 300 лева на декар. В случая предложената цена от дружеството купувач, кандидат за купувач, възлиза, мисля, че на около 1600 лева. Към сегашния момент в нашата община това е възможно най-високата цена, която някой може да предложи. Миналата седмица изповядахме сделки в много уязвими в Джурово и Драчево. Нито фондовите, нито едрите земевладелци предлагат цена повече от 1000 лева. Едно изключение беше миналата седмица, дадаха 1100 лева за 3 малки нивички в Джурово. Така че тази цена от 1600 лева не се струва удачна. Евентуално завишаване на тази цена, не знам дали няма в един момент да откаже кандидата за купувач, при положение, че му предстоят и други разходи, за да може да се стопанисва и управлява този имот по предназначение. Решението на продажба е изцяло по ваше усмотрение. Добре, господин Атанасов, искаше думата. Колеги, аз съм съгласен с колегата, че цената е доста добра за дадения имот. Въпреки това, не харесваме инвеститорите да се опитват да извиват ръцете на общината, заявявайки, че той няма да го ориентира повече, т.е. той се откаже. Значи тези подходи бяха едно време при, да не казвам какъв строй, едва ли няма да намери друг човек, който да вземе под аренда тази земя и който да регулва и така нататък. Чакат толкова много хора, че това няма да го обсъжда. Няма да дигаме цената, но това исках да го споделя относно инвеститорите в общината, че не правят услуги на общината, като купуват една парче земя, тъй като
математическите показатели показват други неща, но това е отделен въпрос. Това исках да изразя относно докладната. И искам да изкажа мнение относно господин Бъчваров, който нападна така всички нас, искайки да се откаже. Това е негово право, може още днес да се подаде оставката, да напусне по собствено желание. Но тук не трябва да нападаме кмета какви действия е направил, колко добро управлението, а да даваме решение. Та предложението ми е към господин Бъчваров да даде някакво предложение за финансов растеж на общината, колкото да напада колегите. Благодаря ви. Благодаря, господин Атанасов. Колеги, да отговоря на господин Бъчваров. Правим впечатление, почти всяко ваше изказване започва с думите "не разбирам". В момента и аз ще позволя да кажа "не разбирам" защо се колебаете да минете в опозиция. Вие сте от първия ден в опозиция, така че няма място за колебаете. Ставайте смело. Сега господин Бъчваров ще каже, че е засегнат. Искате ли думата, господин Бъчваров? Има ли други колеги, които искат да се изкажат по докладната? Господин Чанков. Само един въпрос от място. Не е ли редно да се помисли при сключване на редни договори, да се залагат такива условия с изтичане на договора или при отказ, арендатора да я предаде в състояние, в което е била, или в годно състояние? Защото сега разбираме, че евентуално практуване на тази градина, почистване и така нататък струва около 300 лева на декар, което имота не продължи с нова аренда, ще трябва евентуално или общината да направи, или другия кандидат. Благодаря. Това го разбирам като препоръка към администрацията, вредно е наистина да се помисли. Договорите съдържат такива клаузи, че имотът следва да се възстанови в годно състояние. Друг въпрос е, че когато един купувач отиде на място, той се запознава с състоянието на имота, който е купен, или в повечето случаи е така. Иначе в договорите има такива клаузи, как трябва да се върнат имота. Да, въпросът е, че той може да не се проведе имота, да не се вземе решение за продажба. Не, но в смисъл по повод на това, което отправите като препоръка, безспорно са направени по този начин договорите. Добре, и аз благодаря, госпожо Камбурова. Колеги, ако няма други изказвания, предлагам да гласуваме докладната. Съжалявам да ви видях. Аз така, като господин Бъчваров, но смятам, че не трябва да се подават имоти. И както повечето от всички се и с кмета, но не съм наясно какво е състоянието на общината и при положение, че колегата каза, че е годна цената, която ще е, защото аз не съм запознат с интервюта. Смятам, че ще гласувам за и искам да си изкажа самата позиция, защо ще гласувам за. Благодаря ви за информацията, която дадете. Благодаря и аз, господин Пъчков. Колеги, приключваме дебатите, минаваме в режим на гласуване. Който е съгласен с проекта за решение в докладната, моля да гласува. Против? Един глас, господин Бъчваров. Въздържали се? Двама. Господин Жалов и кой е третия? Таня Тодорова. И Гоша Атанасов. Тоест 13 гласа за, 1 против, 3 въздържали се. Докладната се приема. Продължаваме следващата точка 15. В днешния дневен ред докладна от кмета относно ликвидиране на съсобственост чрез продажба на съсобственика на дела на общината в имот частна общинска собственост, квартал 35 в село Момина църква. Даниела, видяхте ли въздържали се? Господин Жалов, Таня Тодорова и Гоша Атанасов. Уважаеми дами и господа общински съветници, на основание параграф 8 алинея 2, точка 1 алинея 3 от преходните разпоредби от Закона за устройство на територията, във връзка с член 44 от наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с имоти и вещи общинска собственост, предлагам Общински съвет да разпределят за цели следните решения.
Първо, одобрява цената на правото на собственост на 20 от 845 квадратни метра идеални части, предаваеми от улица към 9, 595, квартал 35, попут на село Момина църква, отреден за жилищно строителство, определена от независим оценител на имоти в размер на 145 лева, без включен ДДС. Второ, продава на универсална търговия експлоат и логистика ЕОД 20 от 845 квадратни метра идеални части, предаваеми от улица към ОП9 595, квартал 35, попут на село Момина църква, отреден за жилищно строителство, за сумата от 145 лева, без включен ДДС. Трето, упълномощава кмета на община Средец да сключи договор за продажба на дела на общината с собственика. Заповядайте, колеги. Има ли въпроси и изказвания по докладната, предложения? Ако нямате, предлагам да я гласуваме. Който е съгласен, моля да гласува. Против? Не виждам. Въздържали се един глас, господин Бъчваров. Приема се с 16 гласа за и един въздържал се. Заповядайте, господин Гюров. Да. Имате право, обявявам 15-минутна почивка до 11 до 25. След прекъсването имаме необходимия кворум. Продължаваме заседанието с точка 16 от дневния ред. Доклада от кмета на общината относно ликвидиране на съсобственост чрез продажба на съсобственика на дела на общината в имот частна общинска собственост, квартал 21 в село Зорница. Уважаеми дами и господа общински съветници, на основание параграф 8 алинея 2, точка 1 и алинея 3 от преходните разпоредби от Закона за устройство на територията, във връзка с член 44 от наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с имоти и вещи общинска собственост, предлага на Общински съвет Град Средец да вземе следните решения. Одобрява цената на правото на собственост на 20 от 2500 квадратни метра идеални части, предаваеми от улица към УП3, 170, квартал 21, попут на село Зорница, отреден за жилищно строителство, определено от независим оценител на имоти в размер на 150 лева, без включен ДДС. Второ, продава на Николай Петров Славов 20 от 2500 квадратни метра идеални части, предаваеми от улица към УП3, 170, квартал 21, попут на село Зорница, отреден за жилищно строителство за сумата от 150 лева без включен ДДС. Трето, упълномощава кмета на община Средец да сключи договор за продажба на дела на общината с собственици. Благодаря. Има ли въпроси, колеги? Ако нямате, предлагам да гласуваме. Докладната, който е съгласен с проекта за решение в нея, моля да гласуваме. Против? Не виждам. Въздържали се също няма. Въздържал се един, госпожа Кисьова Данила. С 15 гласа за, един въздържал се. Докладната се приема. Точка 17 следва. Докладна от кмета на общината относно ликвидиране на съсобственост чрез продажба на съсобственика на дела на общината в имот частна общинска собственост в квартал 53 в село Вълчаново. Уважаеми дами и господа общински съветници, на основание параграф 8 алинея 2, точка 1 и алинея 3 от преходните разпоредби от Закона за устройство на територията, във връзка с член 44 от наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с имоти и вещи общинска собственост, предлагам Общински съвет Град Средец да вземе следните решения. Първо, одобрява цената на правото на собственост на 245 от 1260 квадратни метра идеални части, предаваеми от улица към УП6, 194, квартал 53, попут на село Вълчаново, отреден за жилищно строителство, определено от независим оценител на имоти в размер на 1930 лева без включен ДДС. Второ, продава на наследниците на Иван Янев Копчезлиев и Яни Иванов Копчезлиев 245 от 1260 квадратни метра идеални части, предаваеми от улица към УП6 194, квартал 53, попут на село Вълчаново, отреден за жилищно строителство, за сумата от 1930 лева без включен ДДС. Трето, упълномощава кмета на община Средец да сключи договор за продажба на дела на общината с собственика.
Благодаря. Колеги, имате ли някакви предложения по докладната? Становища? Ако нямате, гласуваме проекта за решение. Който е съгласен, моля да гласува. Против? Не виждам. Въздържали се? Също няма. Приема се единодушно с 16 гласа от присъствалите. Точка 18 следва отдаване под наем на част от имот публична общинска собственост в село Кирово. Уважаеми дами и господа общински съветници, на основание член 14 алинея 7 от Закона за общинската собственост и член 12 от Наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с имоти и вещи общинска собственост, предлагам Общински съвет град Сърбец да вземе следните решения. Първо, дава под наем чрез процедура на публичен търг с тайно надаване общинско помещение с площ от 20 квадратни метра, разположено в североизточната част на първия етаж от масивна двоетажна сграда кметство с обща застроена площ на сградата 164 квадратни метра с акт за публична общинска собственост номер 455 от 15 май 2000 година. Второ, определя начална тръжна цена на месечен наем за помещението с площ от 20 квадратни метра в размер на 40 лева без включен ДДС. Трето, възлага на кмета на общината да проведе търга съгласно глава 5 от Наредбата за придобиване, управление и разпореждане с имоти и вещи общинска собственост и изключи договор за наем за срок 5 години. Колеги, ако нямате изказвания по докладната, предлагам да гласуваме. Който е съгласен, моля да гласува. Против? Няма. Въздържали се? Няма. Приема се. Следващата точка под номер 19 относно отдаване под наем на земеделска земя от Общински поземлен фонд на територията на община Средец. Уважаеми дами и господа общински съветници, на основание член 24а алинея 5 от Закона за собствеността и ползване на земеделските земи и член 26, член 27 от Наредбата за реда за придобиване, разпореждане и управление с имоти и вещи общинска собственост, предлагам Общински съвет да вземе следното решение. Общински съвет на община Средец дава съгласие да бъдат отдадени под наем чрез публичен търг с явно надаване, считано от стопанствата 2024-2025 година, земеделски земи от Общински поземлен фонд по приложен списък, неразделна част от настоящото решение. Упълномощава кмета на общината да проведе процедура на търг с явно надаване за отдаване под наем на земеделски земи от Общински поземлен фонд по точка 1 за срок до 5 стопански години, съгласно разпоредбите на глава 5 от Наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с имоти и вещи общинска собственост, изключи договор за наем при начални тръжни цени за трета категория 28 лева на декар, четвърта категория 27 лева на декар, пета категория 26 лева на декар, шеста категория 25 лева на декар, седма категория 24 лева на декар, 8 категория 23 лева на декар, 9 категория 22 лева на декар и 10 категория 21 лев на декар. Изоставени трайни насъждения 21 лев на декар. Благодаря. Имате ли въпроси, колеги? Аз искам тук да кажа нещо. Ще помоля адвокат Камбурова да каже няколко думи относно новата наредба, която не е публикувана още и не се знае точно какво гласи, но има неща, които ще бъдат интересни в тази насока. Само извиняйте, просто отговарях тук на едно съобщение и не чух точно в каква връзка. Наредбата, тази новата за промяна начина на отдаване на тези земи, това, което е факт от това дни. Не е промяна в наредбата, а промяна в ЗСПЗ, в закона за ползването на земеделските земи. Има доста промени, които са приети в последствие касателно имотите, които следва да бъдат отдавани за изграждането на електроцентрали, както и самия ред за отдаването на тези земи на така наречените земеделски производители, зеленчукопроизводители и животновъди. Съвсем нова е разпоредбата, не мога да дам още никаква информация, че първо с колегите ще събираме информация, има промяна в тази насока. Това искам да заостря като внимание, малко да го имаме преди това нещо, да не влезем в колизия. Аз съм го изкоментирала с колегите и те първо ще следим тази промяна, която е от 12 април. Касателно ли е нашите животновъди и нашите зеленчукопроизводители? Защото може на нашата територия да не се налага да се прилага тази разпоредба. Общинските съветници
Ако нямате, гласуваме. Който е съгласен, моля да подкрепи докладната. Против? Няма. Въздържали се? Няма. Приема се с 16 гласа за. Следващата точка 20. Докладна от кмета на общината относно изплащане на пътни разходи от местоживеене до месторабота на служители. Уважаеми дами и господа, общински съветници, на основание член 21 алинея 1 точка 6 от земя семя и член 38 алинея 1 точка 2 от ПМС-13 от 29 януари 2024 година за изпълнение на държавния бюджет на Република България за 2024 година предлагам Общински съвет да вземе следните решения. Първо, дава съгласие за изплащане на пътни разходи от местоживеене до месторабота в размер на 85% от стойността на билета на междуградския автобусен превоз на Волко Стоянов Бимбелов, директор дирекция спорт, младежки дейности и туризъм, пътуващ по маршрут село Пътия, град Съдият, село Пътия, считано от 19 февруари 2024 година. Второ, дава съгласие за изплащане на пътни разходи от местоживеене до месторабота в размер на 85% от стойността на билета на междуградския автобусен превоз на Светла Владкова Живанкина Георгиева, ръководител звена вътрешен одит, пътуваща по маршрут град Бургас, град Силец, град Бургас, считано от 21 март 2024 година. Трето, дава съгласие за изплащане на пътни разходи от местоживеене до месторабота в размер на 85% от стойността на билета на междуградския автобусен превоз на Есен Мехмедова Янева, длъжност уредник Едноград, пътуваща по маршрут град Бургас, село Девел, град Силец и обратно, считано от 18 март 2024 година. Четвърто, дава съгласие за изплащане на пътни разходи от местоживеене до месторабота в размер на 85% от стойността на билета на междуградския автобусен превоз на Тодорка Христова Михайлова, длъжност чистачка и гигиенист, пътуваща по маршрут град Съдиец, село Девел, град Съдиец, считано от 1 април 2024 година. Пето, дава съгласие за изплащане на пътни разходи от местоживеене до месторабота в размер на 85% от стойността на билета на междуградския автобусен превоз на Станислав Кирчев Георгиев, длъжност специалист по маршрут град Бургас, град Силец, град Бургас, считано от 1 февруари 2024 година. И шесто, дава съгласие за изплащане на пътни разходи от местоживеене до месторабота в размер на 85% от стойността на билета на междуградския автобусен превоз на Венета Иванова, главен архитект на община Съдиец по маршрут град Бургас, град Съдиец, град Бургас, считано от 19 март 2024 година. Имате ли въпроси, колеги? Господин Чолаков. Госпожо Вучева, тези хора, които току-що назначени са на нашите някакви други. Защото ние първо гласувахме това нещо, сега някакви други хора. Гласувахме с бюджета, да, това са хора, които тогава не са гласувани. Те са назначени в този период. Но назначени. Да, назначени. Други въпроси имате ли, колеги? Ако нямате, гласуваме докладната. Който е съгласен, моля да гласува. Против? Не виждам. Въздържали се? Също няма. Приема се. Точка 21 в дневния ред. Докладна от кмета на общината относно даване на съгласие за приемане на дарение на специализиран автомобил с сметосъбираща надстройка за биоразградими и твърди отпадъци. Уважаеми дами и господа общински съветници, в община Средец е постъпило заявление с входящ номер 9200-732 от 22 април 2024 година от фирма IBTS EOD, с което в качеството си на собственик декларира своето желание да дари в полза на община Средец специализиран автомобил Autocar Atlas 8,5T с сметосъбираща настройка за биоразградими и твърди отпадъци Tyson LDX8 на стойност 167 810 лева и 22 стотинки с ДДС. За изпълнение на решението по докладната записка не е необходима актуализация на бюджета. Предвид на горното и на основание на член 21, алинея 2, в изпълнение на правомощията по член 21, алинея 1, точка 8
от Закона за местното самоуправление и местната администрация и във връзка с член 3 и член 4 от наредба за реда за получаване и управление на дарения от община Средец, предлагам на Общинския съвет Средец да вземе следното решение. Първо, дава съгласие Община Средец да придобие от IBTS ЕООД право на собственост чрез дарение върху специализиран автомобил с сметосъбираща настройка за биоразградими и твърди отпадъци. Второ, възлага на кмета на Община Средец да сключи договор за дарение, както и да осъществи всички последващи законови действия относно ново придобитото имущество. Благодаря, господин Петков. Съветниците знаят, само за присъстващите в залата гости, става въпрос за чисто нов автомобил. Това да се знае, да. Заповядайте за изказване, колеги. Какво искате да споделяте? Нещо ще искате да задам? Не, дарението няма възможност. Безплатен оператор. Изрично е изписано намерението за дарение. Мога да прочета и писмото на фирмата Спецо. Общата цел е да подобрим околната среда, да намалим отпадъците. Добре, но аз съм крал. И нека да се случи. Няма да бързаме да се радваме предварително. Го казах и на комисията. Добро намерение, като се случи, смятам, че няма да има недоволно това дарение. Добре, ако няма други изказвания, колеги, гласуваме докладната. Който е съгласен, моля да гласува. Против? Няма. Въздържали се? Също няма. Докладната се приема. Предпоставената точка в дневния ред, докладна от доктор Георги Георгиев, председател на Постоянната комисия по здравеопазване, социални дейности и социално подпомагане, относно отпускане на еднократни финансови помощи. Общински съветници, след разглеждане на постъпилите заявления в Общинския съвет, Постоянната комисия по здравеопазване, социални дейности и социално подпомагане предлага на основание член 21 алинея 1, точка 6 и точка 23 от Закона за местното самоуправление и местна администрация следния проект за решение. Отпуска еднократни финансови помощи на Недялка Недялкова Иванова, Средец, Георги Бенковски, една сума от 100 лева. Велика Петкова Петрова, Средец, Никола Попов, 79, сумата от 400 лева. Мария Йорданова Арнолдова, село Девел, сумата от 200 лева. Величка Колева Михова, село Орлинци, сумата от 200 лева. Руска Петкова Момчилова, Средец, Васил Коларов, 164, сумата от 400 лева. Виолета Минчева Великова, село Светлина, сумата от 200 лева. Ваня Димитрова Радева, Средец, Тодор Николов, 18, сумата от 300 лева. Радка Тонкова Колева, село Загорци, сумата от 300 лева. Христо Георгиев Илиев, Средец, Гоце Делчев, номер 13, сумата от 200 лева. Янка Радкова Янкова, Средец, Тодор Капешков 8, сумата от 100 лева. Благодаря, докторе. Колеги, имате ли други предложения? Ако нямате, който е съгласен с предложението на председателя на Постоянната комисия, моля да гласува. Приема се единодушно. Стигнахме до последната точка в днешния дневен ред, точка питания. През месеца в деловодството на Общински съвет има кодирано едно питане на 22.04.2024 година от Иван Ангелов Айранов, кмет на село Светлина. Чета го да се запознаете, въпреки че вие знаете, естествено. Уважаеми господин Цъцаров, има ли взето решение на Общинския съвет около 2004 година относно отдаване на парцел за строеж на параклис Света Петка в село Светлина и ако да, чия собственост е същия? Второ, кой е длъжен да стопанисва параклиса? Като Божий дом, аз смятам, че това е задължение на представителите на църквата в селото, но същите отказват да го стопанисват. Те смятат, че това е задължение на кметската институция.
Предстои козметичен ремонт на Параклиса, както и изграждане на мост и път за предоставяне на нормален достъп на желаящите да го посетят. Поради всекидневни спекулации по темата, желая писмен отговор, който да мога да предоставя публично на заинтересованите лица. Благодаря ви предварително за предоставената информация. Господин Айрянов получи своя писмен отговор. Имам го и пред мен. Чета отговора от страна на Общинска администрация до Динко Цъцаров, председател на Общински съвет на община Средец. Уважаеми господин Цъцаров, в отговор на питане с входящ номер 970043 от 22.04.2024 година, входирано в Общински съвет Средец от Иван Ангелов Айрянов, кмет на село Светлина, относно стопанисване на Параклис Света Петка в село Светлина, е извършена проверка и се установи следното. С решение на Общински съвет Средец номер 257 от 26.04.2005 година е дадено съгласие да се предостави чрез дарение на църковното настоятелство село Светлина общинска земя в землището на село Светлина, имот номер 387 с площ 3 декара за възстановяване на Параклис. Решението е оставено без движение. Към настоящия момент Параклис Света Петка е изграден в поземлен имот с идентификатор 387 по кадастралната карта на село Светлина с площ от 2999 квадратни метра, начин на трайно ползване пасище пета категория. Местността Гюролдо с номер на предходен план 387, актуален с акт за частна общинска собственост от 2005 година. В Общинска администрация Средец не е входирана преписка за изграждане на Параклис в село Светлина и няма издадено разрешение за строеж. Най-общо казано, колеги, решението на Общинския съвет от 2005 година е оставено без движение, т.е. не е изпълнено решението на Общинския съвет и в момента Параклиса се намира върху земеделска земя и така казано е незаконен. Господин Айрянов, това е отговор на вашето питане. Оттам нататък как точно ще процедираме ние като общински съветници или общинска администрация, дали е необходимо да се приеме някакво ново решение, за да се узакони тази постройка, е въпрос на, може би, специалистите трябва да кажат какво точно следва да се направи от тук нататък. Това е отговор на въпроса. Искате да дадем отношение? Добре. Очаквам развитие просто по въпроса. Ами да, трябва да го коментираме как точно да стане. Във вчерашния ден, късен следобед, жалба от група родители на деца, посещаващи детска градина Снежанка в град Средец. Уважаеми господин Цъцаров, молим за вашето съдействие за прекратяване на порочната практика всяка година през летния период да спираме децата си от посещение на детска градина Снежанка. Принуждавали сме доброволно да подаваме декларация за спиране на децата за един месец от предлог, че има спусната от кмета на общината заповед за това. Получихме информация, че ръководството на общината е забранило тази порочна практика, но въпреки всичко персоналът от горе посоченото детско заведение ни принуждава доброволно да подаваме заявление за спиране на децата ни през летния период. Молим всички подведени родители, подали заявление към този момент, да бъдат информирани и сами да преценят дали да оттеглят заявлението. Подписано от група родители, 4 човека са само мога да ви кажа. Твърди се, че има и други хора, които просто се страхуват да застанат с имената си. По време на почивката разменихме с госпожа Чобанова дали е запозната. Каза, че е запозната с тази жалба и ще дам думата да отговори от името на общинска администрация. Според мен тук има някакво недоразумение, защото при последната оперативка с всички директори на общински детски заведения взехме решение, като сме информирали кмета, че тази година няма да има задължителен характер отсъствието или почивката на децата за цял месец от детското учебно заведение. Но в разговор с директорките се уточнихме те да подготвят декларация, която декларация да бъде предоставена на всеки един родител и с тази декларация да стане ясно, детето ще отсъства ли през летен месец или няма да отсъства и ако да, кой от тези месеци ще бъде това отсъствие.
това това проучване да го направим предварително, защото трябва да предвидим за летните месеци колко сборни групи ще бъдат формирани по детските заведения и да може да бъде изготвен график за отпуските на персонал. Но декларацията имаме и аз, всеки може от вас да я види, става ясно, че една от графите детето ще присъства в детското заведение изброени юни, юли и август, което дава възможност всеки един родител да посочи и трети месеца ще ходи в детска градина, или ще отсъства пак за трети месеца да посоча, ако ще отсъства един от месеците през лято. Така че мисля, че коректно сме предоставили възможността на всички родители да вземат отношение, да вземат решение за децата си и е коректно пък от тяхна страна, ние като ръководството на общината и ръководството на учебните заведения да си сформират сборните групи и да си направят графика за отпуските на персонала на учебните заведения. Сега и аз в един така кратък разговор по време на почивката с родители разбрах, че в разговори учи, родител-учител, им е подсказвано, че е желателно почти задължително един месец децата да отсъстват. Не съм ли говорила директорите, ако са си позволили такова нещо, от тяхна страна никак не е коректно, но не е точно, ще проведа разговор с всички директори. Ще ги помолят да не използват такива приемни мерки и така казано да изпълним обещанието, което сме поели, ангажимента към родителите и децата от нашата община. И сега е момента да вметна, че освен тези деца, които са в детската градина, изписваме децата, които навършили 7 години, ще бъдат първокласници през тази есен, но взехме решение тези деца, които родители нямат възможност да оставят по домовете си през летните месеци за ангажиране в трудова дейност, ние ще гледаме децата им до 1 септември. Така че това е една придобивка, която ще трябва да бъде допълни. И стоим за решенията си. Мисля, че този въпрос ще бъде изгладен и няма да има неудобство нито за вас, нито за ръководството на детските учебни заведения. Това мога да кажа. Благодаря. Бяхте достатъчно изчерпателна. Някакво недоразумение има, което ще изгладим. В крайна сметка имам полза от тази подадена жалба, за да се чуе тук от хората какво е предприето, да няма спекулации. Ваше задължение остава вече да се срещнете пак с съответните директорки и да го изговорите. Благодаря още веднъж за отговора. Колеги, има ли някой, който иска да зададе устен въпрос към представителя на общинската администрация? Ако нямате, в разговор отвън на почивката, председателя на Сдружението село Дюлево ме помоли и предлагам наистина да му дадем думата за едно много кратко изказване. Той е доказал, че влиза в рамките. Заповядайте. Дами и господа общински съветници, благодаря, че ми дадохте думата. Първо искам да изкажа огромната си благодарност на всички вас, които ни подкрепихте и да изразя недоумението на тези, които не подкрепихте. Помолихме да влезе тази точка, тъй като вие, за разлика от съда, както господин Чолаков каза, имахте възможността да оттеглите тази с тази доклада да оттеглите това решение, което беше взето, знаете как. Все пак да обясня съвсем с 2-3 думи смисъла на тази докладна. Това беше да не се погазва изискванията на ЗУТ, да се проведе наново обществено допитване, така както повелява закона за устройство на територията, и оттам нататък, каквото вече реши действително населението, дали да се даде карт-бланш за такъв строеж или не, или пък съответно да се поставят изисквания,
Това беше смисъл. Благодаря ви. Надявам се следващия път, като е внесем, да не подкрепите. Благодаря. Уважаеми колеги, поради изчерпване на дневния ред, закривам заседанието.